Добър вечер, аз съм Радо Шефа. Ето го и ревюто на Lenovo IdeaTab A1000, закупен от emac.bg на Black Friday. Така, ето го таблетът, ето е кутията. Кутията е съвсем нормална, пълна с боклуци. Ето го зарядното. Зарядното е съвсем нормално, така да го покажем. Значи в комплектът с зарядното и таблетът не присъстват слушалки. Така, да минем на основното нещо. Да говорим за таблетът. Значи на таблетът. Качествени стереоколонки. Качествен звук. Насладете се на качествен звук, докато слушате музика, играете си игрички, гледате си филми, двойни стереоколони в A1000 са раздалечени една от друга за по-добър стереоефект и са насочени към лицето на таблета за по-реалистично усещане. Dolby Digital Plus. Това ще рече подобренията позволяват по-силен и естествен и качествен звук, независимо дали го слушате през слушалки или през вградени колони. Пълна свързаност, микро USB за зареждане и свръзка на външни устройства, в допълнение на слота за microSD карта за бързо решаване на паметта. При нужда само, че искам да кажа, че аз нямам microSD, тия глупаци не са ми сложили и ще ги избия, както и да е. Значи дисплея е 7 инчов HD дисплей. Ще ви изненада с ярки и силни цветове, независимо дали сте в затворено помещение или сред природата. 72% гама от цветове осигурява ясни изображения, по-добри от екраните на по-скъпи модели таблети. Комфорт в джобен размер. Значи 10,7 мм, дебел и тежащ 340 грама. IdeaTab A1000 е с перфектният размер за четене, слушане на музика и сърфиране в интернет. И лесно ще се скрие в джобове, когато не го използвате. Също така дизайн е удобен. Пръстеновидният дизайн на A1000 подчертава колко е тънък, докато извитата повърхност го прави удобен за държане в ръката. Дълъг живот на батерията. A1000 осигурява до 8 часа Wi-Fi и сърфиране в интернет с едно зареждане на батерията. Wi-Fi свързване. Бъдете свързан с 802,11 GGN. Извинете за шума, но предна камера. Провеждайте видеочатове с приятели с 0,3 мегапикселовата предна камера. Значи техническата спецификация на таблета. Значи IdeaTab A1000 процесор MT8317 двуядрен 1,2 ГГц, Android 4:1/2 GB, RAM 1 ГБ, интегрирана памет 4 ГБ, до 16, разширяема памет до 32. Дисплеят, ви казах вече, мултитъч капацитивен, разделителна способност 1024x600, батерията 8 часа сърфирана през Wi-Fi, свързано с радио, Bluetooth, радиоприемник, GPS, 0,3 мегапиксела предна камера, тегло 350 грама, черен цвят или бял, сензори, акселерометър, G-сензор, вибрация. Бутон за включване и изключване е този тук отгоре. Бутон за сила на звука е тук отдясно. Портове, слотове, 3,5 мм жак за аудиомикрофон, микро USB поддържа, USB OTG, слот за микро SD карта. Аксесуарите, няма аксесуари към предоставеният таблет от emac.bg. Също така може да ви покажа и менюто. Ето го менюто, сравнително интересно е. Добива някакъв вид. Имате си всичко. Имате си браузър, калкулатор, календар, камера, Google Chrome, Clock, контакт, Downloads, имейл, SVL Explorer, галерия, Gmail, Google+, Hangouts, някаква програма, която предполагам някои хора не я знаят или я знаят. Maps, Photos, игрички, Play Music, Play Store, Settings, Sound Recorder, User Juita, Video Player, Google. Така, Voice Search, Wi-Fi,
Сега мога да ви покажа една цака. Facebook.com. Оп. According to Wikipedia, Facebook is an online social networking service. Така, Мацо, обичам те. Порно. Не ми излезна порно. Курви. Така, курви. Ей, бол от курви, братко, бол! Така, това е видео, така, да кажем, не видео, а гласова команда, за да си намерите, примерно, има един сериал The Walking Dead, сега ще го намериме. The Walking Dead. According to Wikipedia, The Walking Dead is an American horror drama television series developed by Frank Darabont. Говори си пичката. I wanna fuck you, baby. Абе, не е Елена, бе, братле, не е Елена, бе. Ей, както и да е, английски ми е много зле. Довиждане, това беше от Рао.